Телевизия Европа, гледате Свободна зона. Мой гост е колегата журналист от вестник Дума, Георги Христов. Той работи в международния отдел на изданието. И затова сега ще си говорим по още една тема, която вече е обаче по-скоро изглежда като вътрешна тема, а не международна, защото засяга Европейския съюз, където България е пълноправен член. Но така или иначе станахме свидетели преди време на договора, подписан в германския град Аахен между Германия и Франция. Една тема, която също като че ли не получи необходимото аналитично внимание в България, поне така изглежда, и затова това ще бъде темата сега на разговора ни. Нещо обичайно ли се привижда в този договор или просто се изчаква да се види как ще се разгърне? Става дума за германо-френския договор. Ами, ще трябва да видим как ще се разгърне, защото в момента формулировката на този договор е твърде обща. Там се говори за създаване на европейски отбранителни сили, за засилване на сътрудничеството между Германия и Франция, за повече Европа и много други неща, които обаче те първо трябва да видим как ще се реализират в действителността. Защото пожеланията са едно, но действителността е нещо друго. Вече имаме пример с предишния такъв договор, сключен между Аденауер и Дегол, който също има така силни пожелания, но в крайна сметка не дава кой знае какъв резултат, поради различните интереси, които имат Франция и Германия, и различните виждания, с които влизат в едно такова споразумение. Само че не по-малко интересни от клаузите и развитието на самия договор са обясненията, които са неотделима част от договора. Например, това, което казва Ангела Меркел, че този договор е своеобразен контрапункт на надигащия се национализъм и популизъм в Европейския съюз. Как четете това? Ами, аз го намира за недостатъчно добър отговор, защото надигащия се популизъм в Европа и национализъм, той много ясно сочи какво според него е лошото. Той дава на хората конкретика. Кой? Национализм, да, и популизм? Той казва, ето там елитите, примерно Меркел, Брюксел, всеки си намира някакви негови врагове, които посочва и казва, ето там са лошите, нали, ние сега ще се борим с тях. Докато тук имаме една твърде неопределена визия за Европа, която не съм сигурен, че ще е достатъчно на европейските граждани, за да се откажат от този бунт, защото това е бунт срещу европейския елит. Всичките тези партии, които са от Италия до Швеция, от Лигата на Салвини до шведските демократи, всичките те са като някакъв бунт и отрицание на досегашните системни партии. И когато Меркел и Макрон искат да дадат на хората още от същото, което те не искат вече, не съм сигурен, че това ще е достатъчно за тях. И не съм сигурен, че не трябва да се търсят други решения, които да се предложат на европейците, а не още Европа, по този начин, по който до сега това се случваше. Неизбежно е, когато предстои изборен цикъл, особено за европейски избори, издания, свързани с партии, в случая Дума, която е орган на БСП, няма как да не се включите в кампанията. Как ще интерпретирате, например, визия за Европа? Вече запознахте ли се с този документ, представен на Конгреса на БСП на четвъртото заседание, и така? Не е ли той по-скоро по-близо до националистическите и популистски тенденции, отколкото до
идеите на Макрон и на Меркел? Ами да. Кое да? Мисля, че е по-близо до националистическите идеи. Визия това... за Европа. Нали за това говоря? Да. По-близо е до националистическите идеи. Със сигурност не е, със сигурност не е много близо до идеите на Меркел и Макрон. Което от една страна е нормално, защото те все пак са от малко по-различна, имат малко по-различна позиция в координатната политическа система. А от друга страна намирам това също до някъде за оправдано, защото, както казах, наистина гражданите, голяма част от европейците са недоволни от състоянието на Европа в момента. Дали националните държави и национализма може да реши това е спорен въпрос, всеки си има негово мнение по въпроса. Но да. Общо, взето съм съгласен с вашата констатация. Че е по-близко до национализма, да, и популизма визия за Европа. Но това не я ли прави не просто много различна, а по някакъв начин дори идейно-конфронтационна на идеите на партията на европейските социалисти? Ами, не мисля. Европейските социалисти също ли станаха националисти? Не. Очевидно е, че не са. А трябва ли да станат? Ами, не мисля, че трябва да стават. А защо БСП се доближава до национализма? Защото такъв курс е избрало ръководството. Аз не мога да, добре, да коментирам. Това не е ли в противоречие с партията на европейските социалисти? Очевидно има противоречие по отношение на Истанбулската конвенция. То стана особено явно. И вероятно и по други въпроси. Но такъв курс е избрало ръководството на БСП. Ще видим какъв, може би това е успешният курс за него. Така са преценили, така са... Да, но вие работите в изданието, което трябва особено при европейски избори да прокарва, да популяризира политики. Как, например, вие ще доказвате, че национализма и популизма са по-силни аргументи за БСП в контекста на тези избори, отколкото глобализма, демокрацията и правата на човека? Ами аз не мисля, че БСП може да се нарече чак националистическа партия. Е, но документът е по-близо и вие се съгласихте с това, че е по-близо до национализма. Да, има такива моменти и нормално е да има такова обръщане към национален суверенитет, когато има недоволство от Брюксел. Сега... Оттам нататък вече това какво ще постигне и не мога да кажа. Добре, трябва да пишете материал срещу Истанбулската конвенция, да речем. Какви основни аргументи може да намерите срещу тази конвенция? Ами, значи, аз понеже... съм тук в лично качество. Да, бе, да, аз да. Лично аз съм за Истанбулската конвенция. Лично вие сте за мен. Да. Защото мисля, че се прекали с наблягането на джендера, пък проблем с насилието в България наистина има. Само може би има някакви части от нея, които трябва да се преформулират, но като цяло съм за. Така че... Тук аз съм на различно мнение от партията. Е, да, разбира се, всеки е свободен да мисли и тук си говорим в лично качество. Не мога да говоря от името на партията, никой аз така не ли иначе не съм нещо. Част от нейното ръководство, аз съм журналист. Да, да, но понеже работите във вестник, който ще бъде обективно инструмент в контекста на кампанията и това, което казвате е много похвално, чест ви прави, че казвате, че вие лично сте за Истанбулската конвенция. Сигурно има много такива хора, или поне не са малко, които обаче са вкарани в една много особена преса.
Те мислят в лично качество едно, а като прокарване на политики трябва да вършат друго. Това няма ли да бъде много потискащо? Ами на мен не ми се налагало до сега да правя такова нещо, така че не виждам проблем. Аз никой не ми е казвал какво да пише във вестника и каква позиция да заемам. Пише това, което мисля, така че не виждам проблем от тая гледна точка. Само че ето къде е проблема. Какво представлява Европейския съюз? В този спор дали повече национални държави и суверенитет или повече федералоподобна структура, неизбежно все по-отчетливо място ще взема темата за правата на човека от съвременен европейски вид и стандарт разглеждана. И това прави така, че неизбежно темата, и то не в този тесен сегмент Истанбулска конвенция, в много по-разширен формат, да се направи избор. Всеки един, който участва в тая кампания, трябва да направи своя личен избор. Нали? Примерно, БСП има много така нотки на симпатия към Орбани във визия за България и чрез говорене на лидера Корнелия Нинова. Например, вие как гледате в лично качество на тази изразена симпатия на социалистическа партия към партията Фидес и нейния лидер Орбан? Аз разбирам много добре откъде идват такива симпатии. Откъде? Ами от желанието и от усещането в България, че ние биваме ръководени от Брюксел. Прословутите изрази на Бойко Борисов за началниците и това, че общо взето той всеки път почти никаква съпротива не оказва. И всичко се обяснява с това, че трябва да се харесаме на Брюксел и че нашите партньори непрекъснато биват изтъквани като аргумент. Ми не е вярно това. Оказаха ли съпротива на пакета мобилност? Безпощадна съпротива оказаха. Значи, добре, не е съвсем вярно. Това да не кажа, че не е. Не, разбирам, оттам идват симпатиите към Орбан, защото и в България се смята, че Брюксел не управлява, т.е. брюкселската бюрокрация не управлява Европейския съюз по добър начин. И той не е добър и за България. Така че оттам идват тия симпатии към Орбан. Сега аз самия не съм много фен на Орбан, защото просто не споделяме еднакви възгледи с него. Особено, що се отнася до икономическите въпроси. Той си довлече протести с този закон, робския закон, както му викат в Унгария, така че за такова нещо аз не мога да го подкрепя като ляв човек. Но разбираемо, че има някаква симпатия. Той заедно с Салвини в момента се опитва да се превърнат в лицата на тая съпротива срещу този брюкселски елит, така наречен. И е нормално всички тези, които не са доволни по един или друг начин от развитието на Европа сегашното, а то очевидно има проблеми, защото проблемите са от Каталуния през Брексит навсякъде. Разбира се, че има, да. И бая работа има да се свърши. И на доста въпроси трябва да си отговорим какво искаме ние от Европа, от една бъдеща Европа. Особено сега при положение, че връзките с САЩ при Тръмп не са много добри, даже бих казал, че са нарушени. Добре де, вие сте ляв човек, както сам казахте. Управлението на Путин и идеологическия модел в Русия ляво ли е? Не бих го определил като ляво. А как бихте го определили? Ами бих го определил като смесено. Той има и леви мерки, но има и десни мерки. Путин не се побира в една такава строга дефиниция ляв или десен. Одобрявате ли тази триада, която се развива като идеологически жалони в изграждането на новия образ на Русия и на Путин? Бог, цар, империя, отечество. Това и Александър Дугин го развива, така и института,
Решетников и разбира се, възпроизвеждат идеи на философа Иван Илин от едно време, но го правят по нов начин. Ами не съм сигурен доколко такива концепции има влияние върху самия Путин и доколко той са повече... Той самия, четах интервюта. Са повече плод на интелектуални напани на, на някакви интелектуалци, които обаче не съм сигурен, че те наистина са идеолозите на, на управлението на Путин. А изненадва ли ви това, че управлението на Путин подпомага пряко крайно десни националистически формации, включително ги финансира като фронта на Марин Лю Пен? Ами не ме изненадва, защото това е част от стратегическата борба. А защо? И в Украина пък има доста крайно десни организации, които бяха получили финансиране от Запада с целта да се борят срещу Русия. Русия пък финансира тези, които са изгодни на нея в Европа, с целта да постигне някакви свои цели. Как? Тоест имаме една не особено чиста геополитическа игра, в която всеки може да се да стане съюзник със всеки. Така ли? Ами така излиза. Е дадено тогава, 2014 година, силно впечатление направиха посещенията на Кристиан Вигенин като външен министър по това време в Украина, след като беше дошла демократичната власт, след като беше свален Янукович. А пък БСП взе, че го критикува Вигенин. Ими... Не мога да кажа какво го е накарало и защо, и защо са го критикували. Да. Не мога да се да взема позиция тук. Ако трябва да пишете по темата Европейски съюз, европейски избори и политиката на санкции срещу Русия, каква теза може да изведете във вестник Дума? Можете ли да докажете смисъла и оправдаността на санкциите? Ами не. Поред мен санкциите повече вредят, отколкото помагат, защото виждаме, че те бяха въведени с цел да попречат на Путин, а всъщност пречат на всякакви такива санкции, винаги се отразяват върху населението, а не върху управляващите. Те бяха въведени като междинна мярка, защото света не искаше да влиза във военен конфликт с Русия. В същото време няма как да не се каже и тук, и България, и ПЕС, и социалистически правителства определят недвусмислено Русия като страна окупатор и агресор, но коя е междинната санкция и форма да й се противопоставиш, ако не възможно най-меката налагане на санкции? Не може да ги оставиш да си взимат безнаказано територии или може би може? Ако санкциите са насочени към конкретни лица, са по-приемливи. Когато се налага наказание върху цяла държава за действията на един или друг човек, аз не мога да се съгласа. И в случая с Венецуела е същото положението. При положение, че си загрижен за венецуелския народ, защо го наказваш с такива тежки санкции, че той да няма какво да яде? Буквално. Не, те им дават помощи през Гуайдо, отпускат финансови средства по други канали, хуманитарна, мощна така струя на оказване на помощ има. Когато си блокирал всички канали и след това раздаваш подаяния, е малко по-различно. Ние с това започнахме. Един испански социалист, който очевидно е социалист в европейската координатна система на разбиране на социализъм, като Педро Санчес, казва: разчитаме на Гуайдо да доведе процеса на демократизация до край. Значи има социализъм и социализъм. Добре, аз се надявам да... защото наистина Венецуела в момента е пред гражданска война и аз наистина се надявам там да стигнат до някакво мирно решение, политическо решение на въпроса. Иначе не ги чака нищо добро. Една такава война никога не може да свърши добре.
винаги ще има пострадали. Така че аз също се надявам да има политическо решение. Сега какво точно ще е то, е въпрос на договорки вече между двете страни. Имало самолет руски, който чакал да отведе Мадуро. Това го прочетах през почивката. Доста интересно. Може би има. Не знам. Добре. Еми, толкова с разговора ни с колегата Георги Христов, колега журналист от вестник Дума, международен редактор, може би се водите. Да. Във вестник Дума. Благодаря ви за участието. Аз благодаря. Това се разделяме в този сегмент на Свободна зона, след малко новините и продължаваме с поглед към други актуални, вече вътрешнополитически за България теми. Очаквам председателя на Националния фронт за спасение на България, Валери Симеонов.